Уникална красота! Здравейте, банда! Днес съм решил да направя нещо ново и съм решил да ви направя съпричастни към това как изкачвам връх Свети Константин и Елена. Ето звяра е тук. Мястото се намира още в самото начало на Бесапарските ридове, което го прави една чудесна изходна точка за планински преходи и веломаршрути. Самия маршрут ще ми е през град Пазарджик към Дебръщица, след това към Свети Константин и оттам се спускам директно към Пещера и оттам обратно към Пазарджик. В момента минаваме през парк Острова на път за ЖП гарата, защото трябва да си взема нещо да хапна. Няма как иначе, трябва да се заредя с малко енергия. Последно, когато правих този преход, беше преди 5 години и беше с едни от най-скъпите ми приятели. И точно тук си спомням, че бяхме застанали. Тогава имах една Sony камерка, която мисля, че все още имам и записите са все още вътре. Но бяхме застанали тук и аз си спомням, че почнах да снимам. Началото на подлеза. Нещо да кажа. Ако ли се развали камерата? Еми не има какво да кажа. За сега сме добре, живи сме, малко ни е жега. Ние минахме. Като цяло доста хубави спомени имам от тогава, но пък и точно тогава не съм се опитвал да изкачвам Свети Константин, така че ще се поозора малко. Не съм карал колело от как съм взел книжка, т.е. това е някъде към нема вече 3-4 години и така. Така продължаваме. Тук стигаме вече Дебръщица и сега ще се отбия до едно магазинче, за да си взема малко банани, за да може те да ме крепят през целия преход. Ако вярно го изкача Свети Константин само с 2 банана, това ще е легендарно. Лек ден ми желая! Правил съм в момента малко да си отпочина и смятаме така на път за изкачването на всеки 30-40 минутки. Е така за 5-6 минути почивчица, да им дали ще ми стигна времето като цел, защото наистина голям зор ще да горе. Особено като си спомня предния път колко зор беше. И така, продължаваме. Тук ще се отбия набързо при една чешмичка, за да мога да изхвърля тази вода, къде имаме тук и да се налея наново. Ето тук принципно по някой път идваме с нашите на Балкана тук, на тази прекрасна гледка и си печем пържолки. Няма по-добра семейна дейност от това да дойдеш със семейството си на тази яка гледка и просто да си прикарате страхотно. Значи искам само тук да покажа, че гледката е невероятна. Там даже има нещо като езеро ли, не знам. Тук вече стигам хижа Добра вода и ми остават още към 4-5 км, докато не стигна самия връх на Свети Константин, така че сме обутаме. Здравей! Хей! Здрасти! Здрасти! Хей!
Ела! Ей! Здравей, приятел! Моля те погава. Милото. Седнал се на сянка и си почива. И това е хижа добра вода. След тук ще си почина малко и продължавам. Поръчах си в момента пържени картофки с сирене, заедно с едно кебабче и кефте. Така е хубаво да презареда. И така, тук си спомням, преди 5 години, точно на тази пейка, на тази масичка, бяхме седнали и пак аз с камерата, както винаги снимам. И си спомням как бях снимал, че едем принцеси. Ай сега седнахме да починем и да похапнем принцеси. Ей го латката тук с неговата. Да разсупваме. Него и него. Ето и теб. И си ми е такъв много скъп спомен. Направиха тук софрата. Здравей, Сара! Здравей! Сега ще й дам малко да хапне. Виж! Сара, виж! Виж! Айде! Бич! Мали! Много гладна, бе! Много гладна Сара! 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 О! Айде, от мен да мине. Че и без това пари. Пс! Пш! Мали! Да ме снимай с теб, искаш да ме снимай? Откъде го взехте това прасе? Или вие си го гледате? Ние, че не сме го хранили. Да ме снимай. Ето там мини как го храна. Да те снимам искаш? Да. Добре. Айде, бе човек. Айде. Поглъмне и дойде, нали? Еми, какво да прави? Айде. Жорко. Айде. Жорко ще прияде. Заповядайте. Мерси. Та да натъгнеш по мен да влезеш вътре. Хапе ли иначе? Не, ме бутна, аз нося един поднос с дивни кожи. Той прави по мен е там на скалите и аз тъпих. Той с мотуната, защото му се яде. Ей! Той не е такова. Човечи съм, една седмица ни го открадна, нямаше. Годеята го взеят и условното, че ще ли да случат за това кучетата нещо, ето те бащица и го взеха и... Добре си похапнах. Сега обаче продължавам нагоре към Свети Константин. Обичам го това чувство. Най-много ги мразя тези завой, защото са остри и с много голям процент наклон. Дай газ! Сега по принцип имам опцията от тук да хвана прекия път. То първо трябва да се мине мечето и след това е Свети Константин. Обаче аз съм решил да бъда хардкор и смятам пак по този път да си продължа, макар че много ми се иска да мина по тази пътека, защото никога не съм е минавал. Дай поне се направя, че ще хода на там. То тук си има табелки. Но тук вече не се виждат. То предполагам това отива е така по диагонал за мечето. Някой друг път. Сега в момента нямам намерението да се губа в гората. Защото тези табелки 100% някой по-напред ще ги свалява и така да троли. Така че да, продължавам си. Остават ми още 1-2 завоя, докато стигна мечето. След това ще си почина малко, към 10 минути и потеглям обратно към върха.
Waking up is better with you. I just wanna spend the whole night. Waking up is better with you. Айде, стига с тези почивки. Дайте сега на един дъх да го изкачим това чудо. Waking up is better with you. Тук ако човек падне долу, после няма изкачване. Също може и да има, но ще се озори. Много е красиво. Аз много обичам да ходя на такива места. Сега се изкачвам ето от там нагоре. Продължава още леко нагоре и съм на върха. То аз на практика стигнах, като почнете да виждате тук малки хижи и така нататък, къщички по-точно, хижи или къщи, не знам как да ги определя. Сте вече стигнали на Свети Константин или сте поне на 5-10 минутки от него. Вече стигнахме Свети Константин. След толкова много зор. И стигнахме върха. Сега смятам се взема една царевичка, да почина малко и да се спускам надолу към пещера. Извинете? Царевичка, ако може. Благодаря. Благодаря ви, заповядайте. Задръжте рестото. Лек ден ви желая. Преходът за сега минава чудесно. Това е летовище Свети Константин като цяло. Тук въздухът е много приятен. Съветвам всеки, който не е идвал, да дойде поне веднъж. Наистина много е спокойно и много красиво. Аз сега малко ще почина и ще продължавам. Седнах малко пак да отморя. Така да презаредя. Преди да потегля. Мястото наистина е уникално. Така, похапнахме си, починахме. Сега обаче the real fun begins. Сега става много интересно, защото почва спускането. А няма да се спускам обратно до Дебращица, и ще се спускам до Пещера. И от Пещера продължавам обратно към Пазарджик. Така че нека да продължаваме. Така, почваме! Мали! Yes, бе! Това го няма никъде! Съветвам всеки, който не е опитал такова нещо до сега, да го опита поне веднъж. Заслужава си. Всяка капка пот си заслужава. Мале! Уникална красота! Живея за такива гледки.
тук се вижда цяла пещера и е много спокойно. Така, спускането продължава. Това беше като цяло спускането. Беше около 20 на минути, че да не е по-малко, ми се стори. Но да, сега си продължавам към къщи, продължавам към Пазарджик. Имам все още много каране. Имам поне още 15 на 20 км до там. И така. Така, това до тук бяха някъде около 10 на минути изкачване. Сега имам спускане надолу. We're almost home, baby. Банда, това ще е за това приключение. Наистина много яко се прекарах. Надявам се кадрите, които съм записал, да се заслужават. Маршрута, който минах, Пазарджик, Свети Константин пещера и от към пещера към Пазарджик е приблизително 70 км. Сега, не са навъртяни 70, защото на връщане половината път беше спускане, но 70 км път са 70 км път. Така че това беше от мен. Ще се видим на следващото приключение. Чао от мен!